Holy shit! Това с нощи беше празна дупа. Да, да, да. Не се спали. Да, знам, знам. Нали сутринта това дойдох да ви кажа. Абе, приятели, гледали ли сте We Built the Most Epic End Cup in Survival Minecraft? Някой знае ли ще укъркрав? Гледали са го. Така, знам, че преди сме правили картелни споразумения за гласовете, че тоя път ще гласуваме legit. Добре, Фрапс, за кого гласуват Недър отбора? Така, значи нашият мегатим решава да господаде за... Давайте да ходим към Недъра. Оттам ще почнем. Давайте на дебеле. Дайте по-хубаво тук и после Недър и после Енда. И така подред. Добре, ако сме тук, нека. Обаче я служете едно легло, като излезем от Енда да се върнем пак тук. Започваме да разказваме за таунхола. Дайте да излезем от... Нека да почнем отвътре, защото сме тук. Чакай, леглото. Така. Светнете спаун. Къде е леглото? Ага, ясно. Ето го. Що сетваме спаун? Като излезем от Енда да сме тук. Бахте. Опус, как ще лагникате? Ааа, кой го щупи, бе? Колко пъти? Някой го щупи ли, бе? Най-доброто. Бе, спрете, бе, ей. Какво правите, бе? А, вие сте ненормални, бе? Така, наше шкода. И на наркотици. Слушайте да разказвам, слушайте да разказвам. Така. Тишина. Уважаеми дами и дами. Това е таунхола и... Това е конферентната зала. От тук нататък, когато се прави някакво събрание, се събираме тук. Имаме голямо бално стълбище. И ако минем през това голямо бално стълбище, ще влезем в съда. Извънящият пот. В съда. Ето това тук е съда. Не звънящият ми FPS. Когато има някакви... Спред си звука на играта. Конфликти, когато има някакви проблеми, ето това е мястото, където ще ги решаваме. Това е арбитраж. Съдебен спор. Има две предверия. И допълнително има още две тайни стаи. Така че не дейте да ги търсите. Ако излезем от него и се качим по балните стълбища, отиваме в една стая, която умишлено сме оставили празна. Със сигурност не ни е стигнало времето. Абсолютно умишлено я оставихме празна. И бихме искали да обсъдим с вас за какво да я използваме. Това е изключително красива акустична стая и бихме искали вие всички да ни дадете идеи за какво да се използва тя. Музей за най-редките айтеми намерени в сървъра. Дискотека! Калцита наистина отразява много. Да. Давайте за дискотека. Сега, тук... Клуб 33. От тази празна сграда, от тази празна зала, идваме тука на полуетажа. Жело. И от полуетажа можем да излезем в централната кула, от която централна кула има панорамна тераса, която обикаля цялата Виктор. Сграда. Така че можете да минете тук и да огледате отблизо и под различни ъгли, тъй като сградата има както външни, така и вътрешни ъгли. Цялата сграда. Пример, този ъгъл, кажете ми, че не ви пълни кура с кръв. С 3 FPS. На мен не. С 3 FPS. Спред си звука, за да не ви лаква. Или си купете кои компютри за... Не, от 3D. Не лаква. От 3D плъгина на звука на някой млак. Също така. От тук можете да се насладите на пристанището, на замръзналия залив и на моста. И естествено родоския колос в гръб. Не ми се живее вече. Имаме и канал. А, канал е. И папи. Сега, има още една... Още едно интересно пространство, което ето това тук. Което е един голям панорамен коридор, през който можете да също да се разхождате и да гледате както какво се случва вътре, така и какво се случва тук. Кой щупи Ендрода? Кой бъсти са Ендрода? Къде е Жоригнат? Айде! Но и от тук имаме много хубава видимост към всичките тези места. Тук туристическите маршрути минават задължително от тук. Не би, бе. Туалетната. Туалетната е горе, стига се само с крила. Вижте, тук не може да гледате съдържите процес. Канали имаме? Да, имаме канали. Сега, ето тук ще излезем. Ама наистина много ми се ходи, ще падам. И това според мен е една от най-красивите гледки. Лампиона, полуетажите, стъклописите, големите прозорци. Дефиш! Брутален. Виж ми гърба, ви. Сега, започваме да оглеждаме екстериора. Нека се съберем централно на Мегдана. Екстериора е изцяло издържан.
От формата на прозорците, до пропорциите на сградата, до местоположението на кулите, до височината на кулите, до покрива. Абсолютно целият екстериор е издържан в класически неоготически стил. Цялата сграда е неоготическа, с правилни неоготически пропорции и разкошни изтъкани от митака кули. Както виждате, има слънце, има кирка и отгоре има часовник. Сега трябва да слезем долу до пристанището. Сградата стои върху здрава основа и подпорна стена, която стига до залива. Така че когато се качим на замръзналия залив, ще видите, че технически сградата започва от водата нагоре. В класическа Будапешка, вдъхновена е от Дунава на Будапешта. Това е идеята. Там техните административни сгради са такива. Между другото, едно от големите предизвикателства на този билд, с което смятам, че се справихме блестящо, е въпреки огромната разлика между размерите на интериора и екстериора и тройния екстериор, както интериорите, така и екстериорите са абсолютно симетрични. Копеле. Откъдето и да ги гледате. А там където е морето, какво мисля, балкона ли? Какво, или? Не, това е канала. Това е канализацията. А, къде е канализацията? Ако дойдем, тука отвънка, ще видите, че има стълбище, което стига директно до съдебната зала. Така че тук имаме един допълнителен екстериорен вход. И ако се качим, ще намерим хубавите диоритни стълби, които ни изпращат до ето този вход. Сега искам да отбележа, че ето това цялото нещо, което е с килимите, се нарича полутераса. И е технически... Тези от вас, които са идвали до ЦУМ, знаят, че ЦУМ има една такава полутераса. Можете да се разходите, има много различни детайли и технически цялото това пространство е разкошно от гледна точка на детайлите. Тук гледа към съдебната зала. И съответно отново ето тук през задния вход се стига под катедрата на съдията отново до съдебната зала. Сега ще излезем от задния вход. Ама тук е аквариумчето. А, аквариумчето, естествено, да, с невероятна селекция от редки тропически риби. Да. Само детето мене ме няма. Паламут. Паламут. И си пикали, и си пикали. Пастърва. Много скумри има тук. Якула. Сега, излизаме по музикалния път навън. И речна акула, да. През задния вход. Не, тъй като цялото това пространство отзад, ако си спомняте, макар че съм сигурен, че не си спомняте, беше от гадния сняг. Направихме парк. Тъй като нямаше как отзад, нали, да няма едно прекрасно пространство, в което да видите екстериора и отзад. Беше необходимо да имаме парк. Разбрахме се с отбора, който строи недъра, да направят основния недър портал в парка. Това тук е парка. Така че можем да се разходим по парка. И искам да отбележа, че ето това пространство, върху което ходим в момента, е създадено от нулата. Технически, ако погледнете биома, ще видите, че биома тук е Frozen River. Тук нямаше земя. Опа. И съответно, ето тук е пристанището. Опа, може да видите пристанището. Прочетете, дали, за дървото. Имаме вековни дървета и тези вековни дървета имат описание. Това е много добро. Но тъй като не бяхме задоволени с това да направим един малък парк тук, нашият прекрасен градоустройствен ландшафтен инженер Тайфун направи огромен, огромен парк, с който елиминира практически целия гаден сняг около спаун. И сега ще отидем да го видим. И тук може да прочетете. Да, това е дългокурника. Дългохуйника. Да, дългохуйника. Има въпрос. Слушам. Има въпрос. Да. Елято иска да зададе въпрос. На моят въпрос е, защо първото дърво късохуйника е кръстено на дуг? от уважение към прекрасните му компилации. Сега. Ето тук. От задната част паркът продължава. И можете да огледате този красив водопад. По принцип това не е вход за парка, да знаете. И можете да видите огромен, над 400 блока голям парк.
който свързва разделени части на спам. Една от най-модерните дискотеки в сървър. Естествено, да. О, ес! Майнкрафт и Гомор. Така че можете да видите парка, вдъхновен от Overworld-а и от Недера. Огромен парк, разкошен. Разкошен. Да се изгубиш в него. Тук мога водите жени и да правите неща. Можете. Не, не, това са хора, които играят в Майнкрафт, те не е бъд. Ето я тука реката. Естествено, аз кога съм казал, че е бъд. Той преди е депестен в ръката, не мога. Аз съм депестен. Ето с двата атома не може как. Няма как. И сега предлагам да минем през парка. Вижте това красиво мостче. То защо има спид пошенка? Паяка. Да, частим. То е... Ама паяка, що има спид пошенка? Защото е тарикат. Има пари, угажа си. Разкошен парк, всякакви видове растителност, невероятна биодиверсификация. Но то парк наистина е много красив според мен. Да. Мъжчини! Само една пейка липсва и... И от тук, от езерцето можете да наблюдавате нашето кметство. Цялата му прелест. Браво. Не се блъскайте и сега ще отидем към копипейснатата от интернет, отбелязвам копипейснатата от интернет глава с глава на дракон с меч. Която е... Между другото, да. Да. Даже в Инстаграм е имал. Между другото не. Да. Баш ми живи здраве. И се озоваваме директно в Недърхъба. Секунда, чакайте. На дракон. Какво забравихме? Ясно знам. Holy shit. Това с много ще беше празна дупа. Да. Не се спали. Да, знам. Нали сутринта това дойдох да ви кажа. Искат обратно. Да. Добре, дайте да се върнем. Да, какво е това върваме да се прави? Нека те се презентират. Аре, Дук, ти си. Чакай, аз си съм. Ти си Дук. Може и аз да говоря. Я на кавала. Дай, ще почне в рапс, ние после ще ли такоме. Добре, нека хвали. Ай, пускай. Искам да започна... Дракон, глава на дракон. Е, тишина. Драгоми. Добре, значи първо. Така е, наистина има инспирация за този череп от интернет, но този череп е специален. Добър вечер, Делимо, а който играе с шейдери, ако отиде на панорамната тераса, ето там, ще може да види поради ефекта на портала, че очите му светят в лилаво. Точно под определен ъгъл. Очите му светят в лево, както и устата. Черепа не е купиран изцяло от интернет. Голяма инспирация е взета от там наистина, но има доста промени. Построен е от Lightfox. Идеята беше тук да е черепът на дракона, а останалата част да е в Недера, нали? Така. И един меч да го пробожда от Overworld до Недера, до подземния свят. Точно така. Украшенията, те са доста мейнстрим, нали? Всеки байом, някаква интерпретация на всеки байом от Недера. Това вече аз съм го направил един път. Краднали сте ми идеята. Къде? Ще ви съдя, аз имам път. Добре, мене. Ще да пъркам. Добре, Дук. Ай, Дюко. Дюко е напсуван. Сега говорете. Чакай, Дюко. Дай да продължим. Добре. Дук, пропуснахме ли нещо? Това е. Еми, това е смисъл, няма какво друго. Браво, че от това. Много е запаси от Джуно в черепа. Ето това, брат. В газе. Мече ми харесва, мяса на уфе. Аз ходя и им показвам на всички елнайна. Добре дошли в самият Nether Hub. Тихо. Ако дойдете на East Tunnel-а, Може да погледнете как изглежда останалата част от дракона. Ето, това е жестоко. Идеята, сега ще се чудите защо черепа. Може ще падна тук. Добре, да, това е бебе дракон, нали? Имам въпрос към вас. Колко блока в Overworld-а са един блок в Недера? 8. 126. Драконът, останалата част от дракона е 8 пъти по-малка поради факта, че се намира в Недра. А защо тогава меч е 8 пъти по-голям наполовина? Защото така. Аха. Двойни стандарти. Точно така. Мечът е просто магически.
Мечът е специален. И той реално. А има ли как да паднем? Има ли и... как да паднем? Не, да паднем. Падам. Okay. Паднах. Абе, някой може да ми даде една или... Добре, имам въпрос. Имам много важен въпрос. Да, слушам. Така, идеята на Nether Hub, obviously, е да правим портали, които да тръгват от тука. И до там ще стигнем. А, окей, добре. Да. Тоест, ще ни обясниш откъде да си пробиваме път за портали. Да. Мисля, че ще ви хареса идея. Добре, поглеждате надолу, виждате, че това няма дъно. И ще паднем, ще паднем. Всъщност има дъно. Има. Аз го виждам. Да, се провери в тях. Колко е дебело стъклото? Да, ще издържи ли? Не, аз няма да кажа. Не, проверил хубаво. 7 блока е надолу. Имам страх от това. Тук се намира кратер от импакта на меча. Има пукнатини на ляво. Аз много харесвам пакта, имам двете им книги. Брутален детал, братле. Брутален детал. Момчетата от ляво от тясно ще бъде. Искам да отбележа най-важното. Пътят за Енда. Моля повече без въпроси къде се намира Енда, мисля, че вече е прекалено ясно. Тунелът на Енда. Енда? Ще били да. Не мога да въпрос, къде е Енда? Абе, къде е Енда? Има табелки, пише. Аз имам въпрос, имам важен въпрос към архитектите. Така, важен въпрос. Така, когато се намираш в средата на тунела и ти се наложи да купаеш на някъде, когато се върнеш или някой друг иска да мине оттам, описва ли се към коя посока се връщаш към портала, към сега, коя посока да ходиш надалеч? Само искам всички да се върнат. Защото е доста объркващо, ако някой за първи път влиза в тия тунели, после те не мога да намери пъти към портала, разбираш? Да не се случи няколко пъти. Е, отиваш към малките координати, защото портала е на 0-0, нали така? Виж, някой проект портала, реално меча не е точно на 0-0. И мога да знаеш, защо не е точно на 0-0. Аз имам нещо да кажа. Не ми харесва пътя към Енда, защото не е довършен. Отбивката в дясно не е довършена. Отбивката на дясно не е довършена нарочно. Аз имам въпрос. Микрофона ми е от Тунекса, така че не мога да го оправя. Кажи пресле. Я дайте храна. Имаме де факто само по един тунел на посока. Nether Hub е много висок. Защо не направихте страничка на междинните посоки или някакви тераси, за да имаме и диагоналите? Защото понякога най-оферта е тръгнеш по диагонала. Защото физически... Идеята е всички портали да са на Y95. Да. Тук е, искам да призова да се вдигнат порталите на 95-то ниво. Make sense, да. Добре, тунелите. Всеки тунел е дълъг по 500 блока. От начално, точно 500 блока, начало от леда. От първо блок е. 1, 2, 3, 4, 5. Има умен ли? След като нали направим огледа, ако искате може да се разходите, те изглеждат по един и същи начин. Това е единственият незавършен тунел до края. Така и също така искам да попитам, когато искаш да си пробиеш тунел, го пробиеш от тези места, нали така? Точно, къде се вижда Nether Hub? От всеки шурум лайт, може да си пуснете тунел точно към вашия портал, гледайте да си съвпаднете координатите, за да е права линия. Много интересно, харесва ми. Много добре. Има място за всеки. Добре е измислен. Добре е измислен. Портал е много красиво. В Nether портала може да се премести до 32 блока, без да се пребе с друг портал. Зависи колко близо е другия портал до първия. Те там са едни вектори по права линия, дето особено като са близки координати, Y координата ги пребава, защото Y координата е едно към едно. И има схеми. Така че имайте предвид това нещо, че когато тук порталите ни са на Y95, Y координата винаги се пренася едно към едно, X и Z се пренася 8 към едно. Точно така. Сега предполагам, че отивайки към мен да ще разгледаме подробно порталите. Искам само да кажа още нещо, може ли? Да. Ето тук оставяме нова релче. Вътре има табелки, боя и нали, glowing инксак. Ще снабдим с инксакове и боя. Елате да ви покажем пример как трябва да изглежда, нали, едно тунел. Дай, by the way, при това, на всеки един сеща такова, на всяка една посока има горе буквата. Тоест, да. Да. Да, в смисъл това за хората, които не го знаят това нещо. Ако можете да се украсите тунелчетата, ще изглежда по-брутално. Да работиме към Guardian фермата, май. Леле, колко е далеко това. Мале. Ей, това е много
само хуй работа. Погни тоя тунел, брат. Не, не, ще направим нов тунел, просто някак. Не, не, просто наши го екстендваме сам. Ами мисля, че това е. Тоест върху лайчерума слагаме табелката. Да, и отцветявате я в бяло и я правите да блестите. Окей, екстра. И мисля, че това е. Добре. Дайте през гардиан фермата от тебе към мен. Давай през гардиан, да, защото е по-бързо. Майка му стара лагна. Тук, тук, тук. Охо! Благодарим на Ели Касамбеля, който направи пътя. О! Не дейте, не дейте, не дейте влиза. Няма, няма. Това не е правено. Какъв то не да рак тук, бе? Да, да, рейша го кажа, не се притеснявай. Няма да си така. Добре. Исуска, това вие ли сте го правили? Или не, сами? Сами, сами. Ага. Не сами. Рей, ти ли го прави? Рей, аз го правих. Ама не е готов, ви може да го правя. Да, да, това. Исках да го спомена това, просто за това да изчакам. Джизъс, чакай ми само. А защо няма път към фермата, ако мога да попитам? Що не осветим пътя? Стой, това е много важен въпрос. Искам всички да изчакат само. Има, има. Мисли, това може да го направим. Стой, тук е полека да не паднете. Да, да, моля никой да не пада от света. Чакайте, чакайте, не бе, защо бързате? Не, не, дайте се качим горе, някой ще падне и ще умре тук. Добре. Няма място. Той не сте сложили парапет. Абе, абе, приятели, гледали ли сте We Built the Most Epic End Hub in Survival of Minecraft? Някой знае ли ще укъркара? Гледали са го. Ясно и на всички, просто... Да, да, ще стъпи. Ай, някой падна. Е, стига, бе! Да, малко се затварят да ни падне. Доста важна подобност, която ще да бъде казана. Да ни падне някой. Умирам, умирам, помощ! Добре. Дизайна беше предложен. От YouTube. И реших, да. Основната идея е взета от YouTube. Браво, е, бутнали сте най-дразнищи играчи. Основната ти пошедоха към едно споко. Аз като го видях веднага разбрах, че е на шокар. Аз този дизайн съм го виждал. На мен беше пределно ясно. Да, няма никой предложение. Може ли да кажа нещо, сака на съм да се кажа? Майко! Тук липсва едно нещо много важно. Пиедестал за драгата ни егаш. Драга нещо. Ти няма ли да е в Панкова? Не е ли в Навивиан къщата? Аз разбрах, че... Добре, да. Аз разбрах, че Драган е... Айде, момчета, аз да е дом, да. Ето, той каза, че аз може да се направи... Я да сте стал. Вивиан каза, който вземе ега, го бамват перма. Ще го взема, аз просто пази ега, бе. Така, може се разкарате. Доста трудно беше, защото никой не попадна на обща идея при организацията. Повечето хора от лилавите особено... Не, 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 от лилавите, не, от лилавите, от лилавите двама участвахме. От лилавите никой не е помогнал. От лилавите съм видял само един... Слушай, никой нищо не е от лилавите съм видял само един човек в фента и беше за 5 минути излезе. Абе, ти основна причина да бъде копипейсен, че бяха... Добре, сега сам нали се карат сега, които... Джизус, какви ги лафиш, брато, нали бях тук и правих един мост, съм го направил и част от това. Покажи, покажи, покажи какво е мост, покажи. Чайс, е тоя тук ме беше. Е тоя тук и даже паднах във войда и си изгубих нещата, които правих и... А той за това е гол. Аз искам да огледам това обаче супер ново. Бе, не сега бе. Ей, то няма външен парапет. Няма външен парапет. А, той при нас беше така, спокой, при нас беше така. О, аз не съм помагал за тази хора. Дори и аз се включих, дори и аз се включих. Слушай, дори да беше... И някой от тия блокове, аз съм ги слагал и тук. Добре, бе, сега ще разправя. 4-5 човека. Много време. Извиняй. Чеквам с кои, извиняй. Поводи продължително изчакване, да намери време да се намери обща идея и да се направи... Напротив, идеята беше направена, но някой не му хареса и просто трябваше да... Значи най-много не ми харесва, че се карате и спорите помежду си. Аз, да. Не се опитвам да се карам. Не, аз просто казвам, че избрахме идея, която не беше подкрепена от някой, трябваше да сменим
цялата идея на Ента, за да може да се угоди на, на нечи отбор. Само искам да кажа и при нас може би е било така, може би и да не е било така, обаче никой не знае за това, защото си е наша работа. Няма никой да не го няма да казваме, че споделят с червена отбора. Добре, добре, аре да мъквам и ти доставим да се да говорим. Така, аз по... като цяло на вас всичко ви е ясно, защото горе долу всички са гледали. Малко ми е тъпо, доста ми е тъпо, че са звучи по този начин. Имате, цяло време, имате цялото време на света да го направите както трябва, брат. Имам, имаме цялото време, да, имаме цялото време. Няма цялото време, няма да се караме. Парапет тук ще има ли? Да, да, ще има, просто да стигна изобщо времето, трябваше да правим долу малка къщичка. Ниги врем. Да, отговарям на въпроса. Дай, дай, елам за малко. Нали ендермените вдигат къщата, които са в краищата? Не. Мислите ли да слагате нещо в краищата, като зелена вълна или нещо? Аби, аби, не си права. Ендермените могат да вземат и от посредата на, на това грасблок. Да, всякъде където да грасблок могат да вземат. Ако искате, смените, смените грасблока с мост, много, много са близки. Не се бриза в нашия. А има ли, има ли дата пак, който забраня на ендермените да вземат блокчета? Има Game Rule. Има. Game Rule, добре. Така, имам, имам въпрос, докато сме всички тук. Не, това ще го обсъдим, като се съберем. Не, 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 то, то е, имам, имам две предложения. А, ако искате да отидем в Overworld, в Townhall? Да, да. Най-добре. Okay. Имам, имам две предложения сега. След като направихме тези мега билдове, всичките те са изключително комплексни и сложни. Искате ли да въведа Game Rule Mob Griefing Falls? Така че криперите да, да, и ендермените да, да, да не грифят света. Да, да. И мисля, да, че вилиджерите да не могат да взимат моркови, моркови и картофи. Да. Така, не, друго нещо. Не, не, тогава не. Сете не могат да правят вълна. Не, не, знаеш по-хубаво нещо, че ще тронеме тия с фермите дети. По-добре никога да не ги пресли, пресли. Има отделен, има отделен датапак, има отделен датапак, да, който може да, да се сложи само... Има един сайт, казва са Vanilla Twix. Да. Добре. Оттам може стегат датапакове и да се спре, да. Това за... с това, за това ще я да говоря. Окей, добре. Значи, говори... Имаш, имаш ангажимента, говори с Vivi да сложи за крипъри и за ендермени. За нищо okay друго. Окей, okay, така. Okay. Второ, второ предложение имам. Искате ли следващата седмица да я оставим празна седмица? Така че да всеки... Да, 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 да. Тихо! Може някой да... По-бързате всичките, тихо! Точно това ще я да го предложа. Защото, защото имаме, имаме малки неща да се довършат по билдовете от миналите две седмици. Да. Бяха много тегави две седмици. Пати майката. Малко да си построим къщички и бази. Да, другото, другото, което нали, предлагам е маджента и оранжевите, които спечелиха миналата седмица, си разделиха първото място маджента и оранжевите, да изберат заедно предизвикателството за пета седмица. И, и, и съответно да не го кажа другата неделя. Окей ли сме с това? Защото те, те спечелиха миналата седмица. Окей. Да. Така че те заедно ще изберат предизвикателството. Няма ли да е по-готино от трита мега, мега тима да гласуват нали, за най-добър билд на мега тимовете? И след това спечелилите пет отбора да се да... да да се направи някакво предизвикателство. А, да, обаче, нали се сещаш, че по този начин супер много дисреспектваме оранжевите и маджентите от миналата седмица. Аха, то не дарите? Те не бяха в събора. Да, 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 да. Сега, трябва да гласуваме. Ако искате, дайте да се разделим. Там хол е достатъчно голям. И да обсъдим по билдове, за кой от двата други билда ще, ще дадем гласа си. Ами, айде вече стаечката. Значи 5 на 5 се разделяме, така ли? Да, не, да, да. Добре, аз лично смятам, че Недър е доста по-добре от Тенда. Мисля, че сме на едно мнение тук. Да, за Недър да, е да, най-добре. Не мисля, че има какво да обсъждаме. Джиев, какво правиш тук? Мисля, Енда е красив, но Енда е копипейс. Джиев, обърка си. Не, Недър е много яйде. Недър не е копипейс, само главата. И меча. Самия Недър не е копипейс. И все пак, съмнявам се. Ама Недър хъба е малък. Въпреки че човек 4-то не е по 500 блока, толкова големи си е бал майката, аз това го уважавам много. Аз бих в един и за човек, какво е това? Доколкото знам, единия го бяха объркали и го преправяха наново, така мале, че си е бал майката. Да, да, да. Значи, като човек, който е правил много недър тунели, такива големи при живота си, респект за, за, за тунелите. Аз съм правил такива големи билдове, ама... Това момче е фрап, седя 40 часа последователно на линия.
Да. Видя го. Това е човек, аз съм сигурен, че него една година няма си игра Майнкрафт. Бате, аз вече не искам да играя Майнкрафт. Да, този не ти е мега проект. Аз не искам, аз нямам търпение да приключим това, да взема 3-4 дена почивка. Да. И аз мисля да не поиграм аз в Майнкрафт. Не, сигурно ще казвам да се чувам, ама няма да е толкова. Дайте я се отръпи. Чакай, да, готови сме. Добре, Саш. Варете, Джиза се, варете в малката залитка, там да избираме. Намери го в някакъв шукър. Кой ме вика? Аз. Отиваме в съдебната зала. Да, в съдебната зала. Какво? Някой микрофона му спукал. Пушните ми. Моле. Ние се ни усъбсъдихме нещата. Вон. А, не сте ли готови, бе? Готови сме, дай се надолу. Не ме бутайте. Гелек, лежиш на земята. Топале, тази гледка никой няма да ми омръзна. Мале, като погледна нагоре, никога няма да ми омръзна тази гледка. На шейдъри е яко тука. Много е яко. И без шейдъри е много яко обаче. Това е толкова да. Кресли, качвай се горе. Аз не се кача горе. Да, само ти. Другите да са добре. Е, искам да кажа нещо тук много късо. Днеска става точно една година откакто се завърнах в Twitch. Ево! Най-хубата една година! Най-хубата ми стримърска година, ева! Аре, пията, бе! Аре, бият! Аз също искам да отбележа, че ако мен не бях такова, ляше съм тир 3 една година съм. Да, така е. Така, а къде са представителите на другите два отбора? Аз съм един представител. Така, и? Кой е Прапс? Така, знам, че преди сме правили картелни споразумения за гласовете на чит, тоя път ще гласуваме легит. А в РАП са качили се, добре. Вие дори да бяхте направили такова, пак изгубихте, брат. Смисъл. Ама чакай. Аз имам един въпрос набързо преди да се гласувам. Да. Ако бъдем едно на едно на едно, примерно, какво справим тогава? Е, па че пием всички така или иначе. Това да са ни проблем. Вие си пиете, аз съм на лекарство. А, ма повече пиене за нас. Пиенето е лекарство. Добре, Фрапс, за кого го са Нейдър отбора? Така, значи нашият мегатим решава да го сподаде за Енда. Енд вие? Дай се да бе! И ние сме за Нейдър също. Сериозно ли някой не гласува за там? Яша! Аз гласувам за Нейдър поради простата причина, че за два дена успяха да се отворят нещо. Да, те пичи там не спал само за да играе блока. Аз разбирам. Мен там хапава много макефи, обаче това, което са направили за изключително малко време е доста... Вие си знаете. Значи гласове за това са неорганизирани през цялото време и са се стегнали в последния момент, а не за нашата организация, която... Не е вярно това. Не е вярно това. Ама той в РАПС не е спал колко дена и е в сервера от няколко дена. Значи имаш цяла седмица. Е, той да, е... Ама то не е само той, ехо. Много хора от нашия отбор... Няма смисъл. Много хора от нашия отбор са нови, включително и аз. Съответно, ние трябваше да влезем, трябваше да поручим, нали, какво се случва в сървъра. Трябваше да се направим гир и чак тогава да започнем да строим. А това отнема време, това отнема поне ден-два. Така е, така е, нямаме претенции. Честито на печелившите. Ще въведе точките после слушаме. Благодарим. Гласуваме на резултати или на процес на създаване на самите билдове? Ами, да, на цялостния финален облик на билда. Не мисля, че вече има значение, гласовете се пуснат и давайте си ходим. Айде. Фото е такова. Не мога да бъдем солти. От тука нататък чат само копи-пейст билдове от интернет. Пресне. Не ме ангажирайте няколко минути. Няма да те бият. Може само за една секунда. Ма отворете стрима по-скоро и ме изчакайте. Не, това много зависи за гласуването. Какво зависи за гласуването? Понеже ние всички тук сме от Енда. Така, да. Си, от един отбор по един представител, осем лилавите. Ага. Идеята е, понеже те почти по абсолютно никакъв начин не са се включили в проекта, всички от тук сме на мнение, че те не трябва да взимат точка към крайното си класиране. Лилавите ли? Щом да. Всички сте на това мнение, чай само да дъбъл чекна по списък. Син, няма син, а бял. Бял има и червен има, добре. Том сте на това мнение и няма проблеми. Да, благодарим. Зелените и сините избухнаха. Дели, кажи си, Судор. Брат, Саш, тук ли? Меча като тапанар. Тук съм. Горе. Да. Ето ма. Не бъдете солти. Смисъл? Знам, че е трудно да не бъдем солти, но не трябва да бъдем солти. Аз не съм солти.
А каква е истината? Че ботовете бяха просто... Не се ботва за външния вид, ами кой колко се е потвърдил, не че нещо. Не, напротив, за външния вид се ботва. А да, да, те... Не, тя искаш да каже, че няма значение за колко време са го направили това, че са да. За два дена са го направили. Направили са го за това. Заради това да го гласува. Да. А, ама то, там хола се вижда и от тука ли, бе? Да, да, ела са коридорото. Е така горе. Нещо, трето място. Много са горда я с този бит. И с това, че най-вече се организирахме, че успяхме да го направим. Е, топки, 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 е, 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 топките, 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 е, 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 е,